Казвам се Надя Шабани и съм директор на Български център за нестопанско право. Работя вече 23 години в сектора и в организацията. Ние работим с това да наблюдаваме законодателството, да предлагаме закони, които подобряват възможността хората да си упражняват правата в България. Но може би нещо, което най-много се гордеем е, че за тези 23 години над 20 закона сме повлияли да могат да дават гаранции за по-добро и свободно упражняване на граждански права и свободи, което всъщност всички може да се радваме на това. Бяхме наивни първите 10 години, особено от 2001 година, от 2010 си мислихме, че като си променим законите и ни станат европейски, ние ще станем автоматично европейска държава. Разбрахме, че това не е достатъчно, че изискват се много инвестиции в това всеки един от нас да разбира какво означава наистина да имаш добри механизми за борба с корупцията, какво означава граждански контрол, дали той се упражнява или е просто фиктивен. Какво е да имаш независима съдебна система, така че всеки да бъде защитен или тя да е достъпна за всеки един от нас, независимо дали има някакви ограничения или не. Така че това, което може би все още не е достатъчно, е наистина да инвестираме повече усилия в обучение, в разбиране на промените, които искаме да видим. И може би на последно място, в последните години, едно от най-големите предизвикателства е диалога. Защото общностите в България са доста разделени. Има политически субекти, които се опитват. Почти всички политически субекти в момента изграждат политическите си програми през сепарирането на хората, вместо да се води разговора. И според мен това е най-голямото предизвикателство на днешния ден. Ние трябва да си говорим и да постигаме консенсус и дори по стари теми отново да се разберем какво искаме да правим заедно като общество. Той не само е важен и аз не мога да си представя демокрация и не съм виждала в света, като си правим и изследванията, няма демократични общества без силно гражданско общество. Това не е възможно, защото гражданските организации са един от защитниците на това да има баланс между властите, тогава когато се наклонят нещата да се връщат, да се възпират и да има граждански контрол, за да могат наистина те да постигат това, за което са създадени и функциите, които са изменени от законите, а не да обслужват определени частни интереси. Правилният начин да се прави това нещо е тогава, когато имаш определени неща, които се случват в обществото, определени отношения, които разбираме, че са важни и трябва да бъдат насърчени не само като една добра практика на едно място, а искаме да го видим навсякъде. Например, да кажем, имаме една организация, която помага на хора с увреждания и ги наема на работа и ги включва в производствения процес. Казваме, това е много хубаво, обаче защо да не е навсякъде така в България и да даваме шанс на повече хора с увреждания. И тогава промяната на законодателството трябва да тръгне от това да се направи анализ и да се каже, сега имаме това, но ако направим тази промяна, ще се случи това и това. Ние помагаме в този процес, в анализа и в прогнозата, как ако променим, може да стане по-добре. След това изключително важна част е това нещо да бъде публично обсъдено. И колкото повече хора участват в дебата, нашия опит показва, че толкова повече промяната, която след това ако се случи, тя ще е стабилна и ще бъде защитена от хората. Те ще са я разбрали, припознали и след това ще се отстояват от държавата. Така че вторият етап е обществената консултация. Третият етап вече е тогава, когато влизаме във връзка с институциите. Изпълнителната власт, Народното събрание. В една парламентарна република, разбира се, изключително важна и финалния дебат в рамките на Народното събрание, когато вече финално се приема нормативната рамка. Сега, официалните цифри са следните. Около 26 000 организации имаме вписани в регистъра към Агенция по вписванията. Само ще дам сравнение, че фирмите в България вече са над 1 милион. Така че може да направите някакъв паралел. Преди 15 години организациите, които бяха вписани в съдебния регистър, бяха 50 000. Тоест имаме едно намаляване на броя на организациите и си има проблеми, които са свързани с това организациите да не се увеличават като брой. Те се увеличават, но просто много по-бавно, сравнено с другите данни и цифри.
Сега, от тези 26 хиляди трябва да знаем, че не всички ежедневно са активни. Значи, гражданската организация, свободата на сдружаване е всеки да се събере по някаква тема. И етажната собственост е гражданска организация. В тази бройка влизат и спортните клубове, влизат и читалищата. От 26 хиляди, поне последните ни изследвания, последните 2-3 години, показва, че около 2000-3000 организации са тези, които имат ежедневна работа. Тоест, това ви казах, това е много малък брой. Въпреки това се справят доста добре, след като доверието се покачва. Преобладаващия брой организации с профил човек-двама, които работят, по някой път и половин човек. Едно от нещата, което мисля, че е важно и напоследък гражданските организации се опитват да хвърлят ръкавицата към бизнеса също, е, че ние няма да може да постигнем демократична държава, така да я удържим, ако ние не работим заедно. Включително корпоративната социална отговорност, от моя гледна точка, не е въпрос на това бизнеса да даде едни пари на гражданските организации, да каже супер, дайте, разкажете вашите хубави истории. А е това ние също заедно да обсъждаме кое е важно и заедно да го защитаваме пред държавата като стандарти, като практики, като възможности да бъдат защитени всички гледни точки и интересите на всички важни групи, които участват в този процес. Ще кажа за това за мен е пропаганда и умишлена пропаганда в посока на това, че за да бъдат атакувани именно тези защитници на демократичните ценности, демократичния баланс, това са гражданските организации, свободните медии, разбира се, и независимостта на институциите и баланса между властите. И това се прави умишлено. Аз това иска да кажа и преди малко по повод на въпроса, защо са важни гражданските организации. Ако има в последните години виждаме по-структурирани атаки към гражданските организации, именно заради това, че те стават по-важни, по-мощни, разкриват важни неща за обществото. Просто определени играчи се притесняват от това и затова я атакуват, за да заглушат тези гласове, обществени гласове. Така че твърдението, че ние сме негодни за демокрация, българите, е пропаганда, която се опитва наистина да ни обезсърчи, че ние никога няма да можем да го направим това. Това е, как да кажа, такава комуникационна стратегия да работи с страховете на хората и да ги наклониш в друга посока, която естествено аз съм убедена, че ние няма да позволим да се случи. Аз ги виждам, че тези млади хора, това да мислиш екологично, това да мислиш за социалната справедливост е част от начина им на мислене. Те даже не биха работили на място, което няма тези ценности. Но от друга страна, наистина трябва да се замислим за това, че ако тези поколения не разбират липсата на определени неща и как сега така и свободното пътуване, и разделението на властите, и защото напоследък има голям дебат около това дали България трябва да бъде президентска република, парламентарна, ма тези в Народното събрание, ма те много приказват, няма смисъл от това. Някак се губиме ценността, че трябва да има дебат и различните гледни точки са богатство, а не просто говорим. Може би трябва да вложим повече усилия, за да не би тези млади хора да направят тази грешка и да решат, че тези неща са даденост. Това, което да ги загубим, трябва отново да тръгваме от предходна точка, не да се развиваме напред. Климатичните промени са ключова тема. Те все повече ще дават негативни отражения. Хората ще почнат повече да се опитват да намират решения и когато държавите не водят този разговор през адекватни политики, така ще се дига радикалното настроение и това ще води до повече атаки към именно природозащитните организации. Така че нашите прогнози се показват, че те са в криза или в предстояща опасност. Това е една от темите, която ще бъде ключова. Другата тема, аз я казвам, свързана с дигиталната ера и това как ние ще живеем в нея и колко ще има баланс между моя личен интерес и общия интерес на ползването на тези инструменти.
Но виждаме, че времената са такива, че се стига и до сериозни социални предизвикателства в резултат на международните кризи. Нали? Надявам се вече всички да сме разбрали, че нищо, че си живеем тук на Христо Белчев 3, а това, което се случва, например, на 2000 км, 10 000 км ще ни засегне. Не е нещо, което просто се случва някъде далече. Така че всички тези военни конфликти или конфликти, които разгръщат сериозни социални кризи, те ще ни засягат. Все повече ще има вълни от хора, които търсят убежище, хора, които търсят защита, хора, които търсят оцеляване. И ние ще трябва да справяме с това. Хубав въпрос. С моя съпруг преди 20 и няколко години много сме си обсъждали дали към този момент много от нашите приятели, познати, близки, роднини заминаха и търсиха реализация в други държави. Към този момент беше напълно съзнателно нашето решение, че образовани, можещи, ние ще успеем да се реализираме добре в България и да постигнем това, за което искаме. Сега, 25 години по-късно, мога да кажа, че някои неща са такива, каквито ги искахме. Други си мислихме, че по-бързо ще се случат. Нямаше по-дълъг маратон, отколкото предполагахме. Но пък едно от нещата, които чисто професионално и лично смятам, че е огромно удовлетворение за мен, имах шанса в млада възраст да изпитам удовлетворението това да промениш нещо и да видиш резултата. И това, поне на такива хора като мен, ми дава огромно удовлетворение, че има резултат от това, което правиш. Демокрацията за мен е да съм сигурна, че моите лични права и интереси могат да бъдат защитени, да мога свободно да стана и да кажа, ето тук има проблем с мен и да съм сигурна, че ще има реакция за това. Това е демокрацията. Всеки един от нас да има значение.